Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 1 август, четвъртък. Овен. Бъдете търпеливи, за да се справите с поставените ви задачи. Постарайте се да вникнете в заниманията си на работното място. Проведените делови разговори са успешни. Отговорното отношение към работата ви ще помогне да се справите с начинанията. Телец. Днес сте чувствителни, нерешителни и изпълнени със съмнения. Предадени сте от хора, на които сте имали пълно доверие. Не е във ваша полза да се занимавате с търговия или финансови сделки, защото ако разчитате на късмета си, ще загубите. Близнаци. Поставете успешно начало на важни делови разговори. Не отказвайте срещи с нови делови партньори. Ще получите нови предложения за съвместен бизнес. Рак. Успехът е с вас, ако провеждате внимателно разговорите и деловите срещи и създадете нови взаимоотношения. Очаквайте предварително планирани промени в професионалният ви път. Не позволявайте на колегите ви да ви занимават с проблеми извън професионалните ви задължения. Лъв. Предпазвайте се от неподходящи контакти. Въздържайте се от взимане на важни решения и от активни действия, свързани с професионалната ви реализация, ако не сте готови за промяна. Не разчитайте на партньорите си и не очаквайте помощ от колегите си, за да не навредите на работата си и да избегнете ненужни проблеми. Дева. Въпреки трудностите сте изпълнени желание за работа. Ще изживеете неочаквани положителни промени. Ако си мечтаете за собствен бизнес, обмислете кога да поставите неговото начало. Везни. Не се опитвайте да търсите подкрепа от страна на деловите си партньори и не очаквайте помощ. Промените са причина да сте прекалено раздразнителни и агресивни. Намесата и съветите на колегите ви са добронамерени, защото искат да ви помогнат. При необходимост осъществете пътуване. Разчитайте повече на интуицията си. Скорпион. Постарайте се да изясните бързо възникналите недоразумения с колегите си, за да не ги пренесете вечерта в дома си. Бизнесмените са готови да подготвят за подпис договори, но не са предвидили клопките, неупоменати в клаузите, които им вредят. Предпазвайте се от финансови загуби. Стрелец. Известие ще стане причина за големи промени не само в личния живот, а и на работното място. Не пропускайте да използвате добрия си шанс, защото скоро може да не ви споходи. Здравият разум и добре обмислените действия ще ви предпазят от сериозни грешки. Проблемите след обед са свързани с успехите ви и с повече предпазливост. Козирог. Необходими са ви много усилия, за да се справите с работата си и да отхвърлите неотложните задачи. Очаквайте предложения, водещи до подобряване на материалното състояние. При необходимост потърсете помощта на колегите си, но само ако сте убедени, че сами няма как да се справите с трудностите. Водолей. Подобрете с перфектната си работа вашето материално състояние, след като имате тази възможност. Не предприемайте промяна на работното място. По-добре се постарайте да прецените всички положителни и отрицателни качества на деловите си партньори. Така няма да съжалявате за сключените договори, защото може да ви изненадат загуби. Риби. Вземете важни решения, но разчитайте на разума си. Работете активно и обмислете новите делови предложения, без да давате знак, че сте впечатлени от тях, за да не ви спестят нещо важно. Обърнете внимание на новите изгодни инвестиции, без да давате положителен отговор в същия ден. Предпазвайте се от прибързаност и необмислени действия. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.